И ето, настъпва Рождество. Нощта, в която светлината побеждава тъмнината. Нощта, в която небето се отваря и светулката надежда намира път към всяко сърце. В тишината на този свят миг се ражда не само Христос. Ражда се вярата, добротата и новото начало за всеки от нас. Рождество. Голям света празник,
Благодаря от цялото си сърце и пожелавам на всички вас светли празници. До година, до Амина, пак да се видим и пак да ви пея. Благодаря ви.